Георги Иванов споделя, че преди години е преоткрил народната песен и сега използва всеки един момент, за да записва нови песни. А днес ще ни представи песента „Враня коня“. Враня коня я вамя, отдам по небесата. Враня коня я вамя, отдам по небесата. Отдам по небесата, белки мия дага. Отдам по небесата, белки мия дага. Коя е новата песен и защо се спря на нея? Новата песен е „Врана коня явам я“. Тя е много така игрива песен, много мелодична, с хубав текст, просто ми пасва на душата и я пее от сърце и от душа. И така радвам моите почитатели, защото те много харесват и викат: „Бай Георги, спее тази песен“, защото е много нежна, хубава, добра песен, македонска. На Марика думаше, Марике, Керко, Марике. Вземи си Керко Георгия, Георгия първи бекрия. Вземи си Керко Георгия, Георгия първи бекрия. Останалите песни се харесват много. Ще има ли още? Моите песни, честно казано, нямат свършване. Той е голям извор. Кайнака е голям. Лошо, когато водата е застояла и черпиш, той се свършва. Обаче, когато има извор, той извира, вира. И когато човек му дават възможност да се изяви, той е... му дават криле. Това е песента. Тя е. И много искам, аз съм вече така на възраст, но се чувствам много жизнен, много радостен и много ме радва, че моята булка, моето Нади красивото, тя казва, че Гоше, ти можеш всичко. И тя ми дава хъс да живее, защото аз могам всичко. За да бъдеш енциклопедия, трябва да знаеш от всичко по-малко. Айде разболесе, моето либе, тя ли е вдъхновението, което ти дава сили да правиш все нови и нови песни? Не само това. Самия живот. Живота е много красив. Човек, когато има настроение, то му идва отвътре. То не може. И Надя, той единственият човек, която тя е много нежна, много внимателна към мене, много ми помага. Тя ми пише песни и аз се радвам, че тя е много така. С желание всичко прави. Това е моето красавче, моето. Какво ще пожелаеш на нашите зрители? Пожелавам на Folklor TV най-вече много здрави, да бъдат усмихнати, да бъдат много добри. Защото добрината се възвръща. Не можеш да бъдеш лош и да чакаш добре. Любовта, всичко се прави с любов, с нежност. А от това повече какво? Любов. Любов, любовта е всичко за мен. Това е красота, нежност. Да обичаш. Насред селото банчуха хоро се бие. Насред селото банчуха хоро се бие. Хоро се биеше, мама во